споделя. Преди малко свирих с гитарата на централната улица. И един човек седна на пейката и каза, след като послуша, на какъв език пеете? Казах, на български. Казах, много е хубаво. И това ме кара да продължавам. Точно такива моменти ме кара да продължавам. Точно за това го правя. С нещо и аз да принеса българските народни песни да се чуят от повече хора. Поздрави!